Здравейте, приятели, съекипници! В нощта на бъдното се обръщам към вас от моя дом, за да ви благодаря и да ви поздравя. Благодаря ви за избора да сме заедно в Oriflame. Благодаря за усилията, които полагате. Благодаря за отдадеността. Благодаря за това, че много години вече приемате нашето лидерство и ни следвате. Нека настъпващата година да е здрава, успешна и най-вече щастлива. И много точно си давам сметка, че само ние можем да си я направим такава. Пожелавам ви точно да се прецелите какво искате от 2015. И след това остава най-важното – да се справите с самите себе си. Пожелавам ви да сте лидери на самите себе си. Нека да са топли, уютни, красиви рождественските празници заедно с близките ви. Дайте им това внимание, от което много често ги лишаваме в делничните дни. Бъдете благословени! Честито Рождество! Весела Коледа!